They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. You're royal, you're rebel, you're more than one together. However you go, ever and ever after high. Есента в Ever After е времето за часовете по готвене и разпродажбата на сладки. Торти и сладки! Елате насам! Подкрепете добра кауза! Свършиха ни къщите от джиндживилов хляб, а клиентите не свършват. Не е ли прекрасно? Мога да гледам часа по готвене цял ден. Толкова чисто, толкова продуктивно. Изглежда перфектно. Спешно ни трябват още! Сега вече е перфектно. Така е по-добре. Това е за нашия годишник. Хората ще ни запомнят ето такива. Да, интересни. Разпродажбата! Трябват ни още джинджифилови къщи. Моментално! Но останала е само една. Хей, имам идея. Размножаваща магия. Как да помогнем без да използваме магията на Рейвън? Нищо лично, просто ти понякога си... опасна. Хей, ще се справя. О, добре де. Май не се справих. Не трябва да има бъркотия в кухнята. Щом сте тук, искам да помогнете. Още сладки! Още сладки! Това беше най-успешното набиране на средства в историята. Както и начало на несъгласието между Рейвън и Епъл относно годишника.